Ето ги капиварас. Стадо капивари. Нощно време обикалят университета в индианска нишка. Сега си почиват на слънце. Тук, това е университетското езерце. Екологична резерва. В дъното се вижда едно жакаре, или както се казва крокодил. Май не го хваща камерата. Това е задната част на университета. На Френч, където е оня стадион, лампите на оня стадион, е предната част. Вижда се колко зеленина има тук.